И още по темата, председателят на Здравната комисия в 50-то Народно събрание Александър Симичиев смята, че законопроектът, внесен от Възраждане за вендинг машини за лекарства в малките населени места без аптеки, няма да реши проблема на хората. Той предлага да се проведе обществено обсъждане, включително и с общините, за да се вземе най-адекватно решение. От Възраждане и Има такъв народ са на мнение, че проблем да се приеме законопроекта няма, защото от машините ще могат да се купуват само обикновени лекарства, които и сега не подлежат на контрол при продажба. Всъщност този законопроект не адресира истински големия проблем, защото в малките населени места, отдалечените населени места, не е въпроса за температурата на детето, защото децата са преобладаващо концентрирани в големите градове. Там е проблема с достъпа до хроничните медикаменти, които са отпускани от НЗОК, което значи, че въпросното нещо трябва да адресира този проблем. Това, което е важно да се каже, че в тези вендинг машини ще бъдат разположени, сложени, доставени само и единствено лекарства, които са без лекарско предписание. Става дума за лекарства, които всеки от вас, до и малолетните ви деца, могат да купат от аптека, като аспирин, аналгин и така нататък, да не продължавам с търговски марки и имена. Всички случаи тези лекарства и в момента не подлежат на контрол в смисъла, в който се влага в момента от фармацевтите. Така че техните страхове са абсолютно неоснователни. Напомням още веднъж, че става въпрос за лекарствени автомати, в които ще се предлагат лекарствени продукти, които не са по лекарско предписание. Тоест, говорим за лекарства от първа необходимост, които не са по лекарско предписание.